Здравейте, приятели! Аз съм Лян Маринов от Flashgate. От доста време не сме качвали видео. Главната причина за това е, че сме догоре. Затрупани сме от работа. Дори в момента работя и някак се ми стана малко гузно, като видях един коментар от едно момиче, жена, която не седва в YouTube. Много мил коментар. Нали, къде сме, какво правим, защо не качваме видеа. Въпросът е, че има супер много работа и се старая да обслужим всеки клиент възможно най-бързо. И това е причината всъщност да не ми остава време за видеа. Трябва да обслужим клиенти. Но нека да нямам идеи за видеа. Днес исках да ви говоря от доста време всъщност за това какво е терминът R&D. R&D. Възможно е някои от вас, които са слушали подкасти, чели са книги на английски, свързани с бизнес или нещо от този род, да са чували за този термин, но да не са го разбирали. В интерес на истината, R&D е нещо есенциално за всеки бизнес. Проблемът обаче е, че много хора не го знаят, не го разбират, не го осмислят. R&D идва от Research and Development. Или иначе казано, проучване и развитие. Ще заходя към същата идея от друга посока. Сещате ли се, когато примерно излезе, да речем, новия модел iPhone и примерно струва на малко над 2000 лева или пък доста над 2000 лева и хората си казват, няма как частите в това устройство да струват толкова. Реалната им стоеност е примерно 400 лева, 500, 600, 800. Измислям си нещо. Защо тези са такива скъпари? Просто пример. Тези хора не се сещат за R&D. Продължавам още малко с примера, конкретно с Apple. Те току-що преди няколко седмици, изкараха чисто нов процесор за новите си компютри, който е в пъти по-мощен, по-бърз, по-енергоефективен, и на всичко отгоре са по-ниски цените им. И всички, които се интересуват от темата с компютри, електроника като цяло, са вау, как е възможно това? И естествено в момента продават много. Но това, за което хората не се замислят, а ти, ако се занимаваш с бизнес, трябва да си наясно с тази тема, е, че причината, поради която тези устройства струват толкова, е, че в продължение на над 5 години, в конкретния пример с Apple, те са инвестирали пари, време и какви ли не ресурси, за да разработят този процесор, който в момента пускат на пазара. Над 5 години работа. Кой им плаща за това? Кой им е дал пари просто ей така, за да поддържат няколко екипа, за да инвестират, за да създадат такъв тип продукт? Това е на практика разликата между стойността на едно устройство и крайната му цена. Тази разлика е печалба за бизнеса, плюс от тази печалба се отделя за R&D, за проучване и развитие. Стигаме до една и съща точка. Няма значение дали ти си собственик или менеджер на огромна, модерна технологична компания или имаш квартално магазинче. Буквално инвестицията, която ти трябва да направиш финансова и откъм време в проучване и развитие, е дори не еднаква. Дори за по-малкия бизнес е по-важна. Защото няма такъв имидж, няма такова име. Трябва да оптимизира. Има два вида R&D. Единият тип е вътрешен, с цел подобряване на вътрешните процеси на бизнеса. Давам ви един пример с Flashgate. Един от проблемите, които ние имаме в момента, е клауд пространството или пространство в облака, с което разполагаме. Ние имаме
200 гигабайта пространство в Google Drive, което за повечето хора звучи като много, но ние буквално всеки ден стигаме до лимита. След това трябва да бъде изтеглено всичкото това нещо, за да можем следващия ден да качим новото, за да може примерно Станислав, който трябва да обработва видеа, да ги дръпне, но след това трябва да ги изтрие, за да мога аз на следващия ден да кача още. Ние сме фокусирани в момента върху това, кое е по-изгодно. Да платим много повече пари, за да имаме не 200 гигабайта, а 1 или 2 терабайта. Или да имаме наш собствен storage сервер, до който всеки да има достъп от фирмата и там да се качва всичко и да се сваля всичко. Което би било доста различно. Но кое е по-изгодно? Кое е по-практично за нас? Това включва проучване и развитие. Аз тези дни съм проучвал как се прави, колко би струвало, какви са изискванията, включително колко ток би черпило това нещо да стои постоянно включено. Защото не ми е проблем за това видео да включа тези три лампи, които са сравнително енергоспестовни, но все пак общо харчат около 450 вата. Напълно ясно съм с това колко харчи точно всяка кружка, но те работят за малко и когато работят, по принцип изкарват пари. Но нещо, което трябва да бъде 24 часа, 7 дни в седмицата, всъщност на практика 365 дни в годината включено, заедно с на практика един компютър, колко би струвало? Това е проучване, което трябва да направя. И след това, ако решим, че това е правилната опция, да го имплементираме в нашата фирма. Окей? Това е вътрешен тип R&D, но може да бъде външно R&D или с цел подобряване услугите към нашите клиенти. Например, наскоро ви говорих за това как лансираме една услуга. Разказвах ви каква важна част е проучването на пазара, на опциите, които имаме и които можем да предложим на нашите клиенти преди да направим инвестицията, след това да направим инвестицията, да се обучим как да работим с тези инструменти, за да можем в крайна сметка да предложим една добра услуга на крайния клиент. Това е R&D отново, пак е проучване и развитие, но е насочено към подобряване на крайния продукт, докато при другата опция е насочено към подобряване на нашите вътрешни процеси. И сега, ти, независимо какъв бизнес имаш, знам, че това по принцип не звучи като нещо, на което човек би обърнал внимание на днес. Защото винаги, особено ако ти върви добре в бизнеса, нямаш времето да измисляш нови неща, да подобряваш стари неща. Фокусиран си върху това да изкарваш пари. И това е напълно разбираемо. Но дай си сметка. Глупави ли са тези, които го правят? Глупави ли са хората, примерно, които... Друг пример. Някъде тук имах бутилка Кока-Кола. Добре, остана оттатък. Знаете ли, че те в един момент си промениха капачките? Капачките бяха същите, но зъбчетата, които са направени така, че когато хванеш с ръката и развиваш капачката, бяха като, по принцип са много около капачката, но в един момент ги направиха на групички, примерно 5 зъбчета и място за другите 5 зъбчета е празно. След това още 5 и празно място, 5 и празно място, 5 и празно място. И това да речем, че е равно на 0,2 грама спестяване на пластмаса от всяка една капачка. Измислям си, но предполагам, че 0, нещо от грама. Но ти представяш ли си колко капачки за бутилки Кока-Кола се произвеждат за 24 часа? Представяш ли си колко тона пластмаса се спестява за ден, за месец и за година? И доколко това може да повлияе на бизнеса? Най-малкото, ако ги вкарат в реклама, в маркетинг, каквото и да е. Coca-Cola са известни най-вече с това, че те инвестират огромен процент от приходите си в реклама. Но вижте как използват всяко едно нещо. Да, може би са коментирали това като маркетинг стратегия, как този нов тип капачка подобрява захвата и или какво си.
реално пестят от пластмаса. Ако ти си Кока-Кола и можеш да спестиш примерно 250 тона пластмаса на месец, защото на година със сигурност ще е доста повече, говорим за колко капачки Кока-Кола се произвеждат за целия свят. Това е много, много, много. Разбирате ли до каква разлика довежда? Та, колкото и да се зет, колкото и да ти върви добре бизнеса, да инвестираш време и пари в проучване на различни аспекти от твоя бизнес, на продуктите и услугите, които продаваш, никога няма да загубиш от това. Само можеш да спечелиш. Така че, съветвам ти да се замислиш върху този термин и е много лесно да го запомниш на английски, защото е R&D и ти остава в главата. Ние постоянно мислим върху това, постоянно оптимизираме и подобряваме неща вътрешно в бизнеса ни, както и външно за нашите клиенти. По този начин увеличаваме печалбата си или оптимизираме процесите, което пак води до увеличаване на печалбите. Така че, замислете се върху това, приятели. Най-вероятно в следващото видео ще ви споделя нещичко интересно. По-скоро моето мнение е свързано с Facebook, тъй като има много шум около Facebook напоследък и много хора се свързаха с мен, познати и непознати. Хора като вас, които гледат видеята в YouTube, намират ми телефонния номер и директно ми се обаждат, за да ми коментират проблеми с Facebook. Така че в следващото видео ще си говорим за това. А до тогава, ако случайно си нов в канала, просто се абонирай, кликни върху камбанката, за да не пропуснеш някои от следващите ни видеа и ще се видим съвсем скоро. И до нови срещи! Чао!